Yay! It's okay. I wasn't on your skis, luckily. Don't worry, Daddy. Mine on your skis. Okay, there's one for this. Днес на нашия последен ден на ски. И моите хора са между дърветата, а аз си карам по пистите. Предвид положението с крака, който се възстановява много бързо. Да пак съм на ски. Те са моите хора през горичката. Не знам дали успявам да ги хвана. Воля. Това трябва да е голям купон. Десетина минути по-късно, това е пистата. Моите хора трябва да излязат от гората. И аз съм общо взето от тук надолу. Това е за момента. Само след 3 минути. Продължаваме напред. Отново с мен, това беше нашето. Това е моето последно включване от хотела, тъй като ние приключихме нашите ски и беше такъв майтап и сега тук се топля на камината. Това е, приготвяме се да отлитаме. Отлитаме 5 часа с кола до Ванкувър и там ще останем във Ванкувър известно време. И след това още не сме решили кога точно ще се приберем в къща, но както е да е. Последното ни спускане бяхме толкова заснежени, абсолютно никаква видимост и то си беше майтап, защото моите хора влязоха отново в гората и аз трябваше да сляза сама додолу, при което абсолютно никаква видимост и аз без никаква ориентация. И на момент дори си помислих дали съм на вярната писта и даже благодарих за това, че са сложили ограничения на пистите за такива хора като мен и отделно си помислих дали не са спестили от средствата, за това да сложат по-малко табели, тъй като се оказаха в случая на такава липса на видимост недостатъчно табелите за мен. Както и да е, точно си мислих дали съм на правилната писта и пред мен мина отбор 10 годишни деца. Отбор по ски, без треньор и направо надолу. Те бяха толкова бързи, само ми дадоха като ориентир на къде, че съм на вярната посока. И заминаха толкова бързо надолу. След това минаха сноубордисти, но тях не можеш да следваш, тъй като може да се окажеш извън пистата много лесно, не знаеш техните намерения и екстримни намерения. И тък посъчерих накъде и един треньор чувам да казва «Come on guys, this way!» И виждам до мен, тъй като буквално видимо с една ръка разстояние, 6-8 годишни с треньор и пред мен. Точно като пътеводител. Едното си беше клекнало надолу, другото си штракаше щеките. И така, малко по малко и накрая вече надолу се оправи видимостта. Но имаше участъци, в които видимостта беше до края на ските. Това са последни ски моменти. Thank you.
с мен кратичък апдейт. Ние сме във Ванкувър, ще да кажа приземихме, но ние сме във Ванкувър за един ден. Един ден пазар. И сега намерихме едно много интересно хотелче, което е ново. Сравнително ново и много приятно. Тук ще останем само една вечер, така или иначе. Интересни моменти. Вижте колко всичко е червено. Щастлив номер 420. Имаме такава шпионка на вратата. Малка баня, но е нова. Не, никак се. Можем да отворим прозорци. Имам хладилниче. Тоест, всичко ще бъде пресортирано още веднъж. Сега ще пипнем навсякъде, за да разместим нещата около нас. Много приятна изненада за Ванкувър. Здравейте отново с мен. Ние релаксираме и аз си подготвих някои от нещата за утре като идея. Нямам готови рецепти. Единственото нещо, което знам е, ако се ходи на сурови и веган ресторанти, които са гурме ресторанти, задължително трябва да се подготвят предварително, ние да сме си взели зелените храни. Нещо, което да е по-лека храна, преди да отидем на гурме ресторант. Извадих си само нещата, които ще ми трябват за утре в моето баничко хладилниче, което сега ще обърна да ви покажа. Идеята, за която включвам това видео, сега обръщам камера. Инсталирам си моя Витамикс и моята кана за загряване на вода и се абстрахирам от това какво ми се предлага. Накиснах си, т.е. още мъничко ще си накисна. Не знам дали се вижда, може би трябва да цъкна лампа някъде. Накиснах си моите пекани, орехи пекани, с мъничко вода, за да са ми готови за утре. В бурканче, което ми е от сладко. Съм решила още какво е една идея ми се върти за дресинг от пекани, орехи пекани с целина и мъничко черни маслинки. Не съм решила още какво. И в моето мъничко хладилниче маруди целина с тиричка за утре за дресинга. Може да направя и от маслини с дресинг и орехи пекани. И това е кейл с банани, които са доста тъмни и трябва да се използват утре на пременето. Това ще бъде храната ни за утре. Окей, готов, добре. Навън какво е? Светно. Това не знам какво е. Утре може би сутринта ще видя какво е. И сме си приготвили банани за изпът. Тук имам само турбички. От моите зелени турбички на Деби Майер. Цитрус и два сандвича. Това. А и остатъка от морковите, които бяха от изпът. Това абсолютно остана неконсумирано и няма да се консумира явно. Ядките също са в кола. Това определена храна, бърза храна в движение.